Първи матч за него пък на Pro Fight 26 тази вечер. Всичко е готово за битката между Величков и Великов. Фронт кик на Величков за начало на двубоя. Двамата размениха сега нещо като опити. Лоу кик сега на Великов. И външен, и вътрешен. Хай кик пробва Величков. И отново е наказан с вътрешен лоу кик на Великов. Сега размяна горе. И двамата са доста активни в началото. Динамиката е висока. Имаме атаки от двамата. Сега Великов тръгна малко по-напред и притиска съперника към въжетата. Не можа да го намери с опита за ляво круше. Рестартират двамата в средата на ринга. Фронт кик за Великов. Акробатичен, ножичен сега. Като че ли малко повече попадения в актива на Великов. Не всички чисти, разбира се. Ето сега хубаво засрещна отново съперника си. Обран беше този лоу-кик на Величков. Той отново е до въжетата. Добра комбинация за Николай. Влиза с тясна ръка, влиза с лява и с предни кикове. Непрекъснато е наставляван от ъгъла си Великов. Малко по-статичен в момента, но тръгва отново напред. Трябва Величков опита да го контратакува с дясно круше. Отново комбинации в актива на Великов. Фронт кик напред. Още един. Те изтласкват назад съперника. Външен лоу кик сега. Опити за коляно в целта. Не се получи, но това е засрещащ ляв прав в актива на Великов. Опити за коляно отново. Не получи. А сега това беше хай кик стил. Опит за пета в носа. Не се получи, но Великов като че ли има малко повече успеваемост с своите опити за попадения. Все пак да не забравяме, че Николай Великов спечели дебюта си с нокаут, така че никога не е изключено да видим нещо такова в негов двубой. А работата на Величков е да попречи на това. Крайна рунда. Поздравления между двамата. Аплодисменти от зрителите. Имаше доста динамика в първата част между двамата. Може би Великов с леко предимство, но доста условно към момента. Виждате, че особено в началото двамата правиха много размени, или поне опити за размени. И много класически комбинации за кикбокса видяхме. Този акробатичен кик не сполучи, но като че ли във втората половина на рунда поне Великов пое контрол. И по отношение на господство на ринга имаше предимство. Това разбира се условно за разположението между двамата. Ето тук добра контратака отново от страна на Великов. Pro Fight 26 от Враца на живо по YouTube канала на Код Спорт и приложението Fight Scout. Втори рунд. Дали отново Великов ще опита да доминира в разположението на двамата на ринга. Това се случва за сега. Опита и спининг кик. Оказа се с гръб към съперника. Май получи и нечист удар в тила. Съдията предупреди горе-долу и двамата, защото трябва да се внимава. Сега отново Великов е по-активен. Но Величков напира
Сега е засрещнат. И коляното, което му беше подсказано от ъгъла, беше употребено от него. Размяна на кикове. Сега отново Великов в предни позиции. Опита отново коляно с привеждане главата на съперника. Не можа да го намери чист контакт. И двамата стоят един срещу друг постоянно. Движението с крака на Величков е повече дефанзивно, все пак трябва да бъде похвалено. Ето сега опита добра атака с десен прав. Ето и този кик в кръста на съперника от страна на Величков. Летящо коляно опита Великов. Не трябва да се... Предупреждение за Величков имаше тук. Двамата се поздравиха. Доста спортсменски протича двубоя. Ето сега кик за Величков, а Николай пък опита отново това коляно, което все още не може чисто да пласира в главата на съперника. Ето тук като че ли имаше вече успеваемост, успя и да разтвори гарда на съперника с десен прав след това. И Величков определено реагира на получените удари. Той сега е близо до въжетата. Още едно коляно в актива на Великов. Все по-тежко диша сякаш Величков. Съперника му опитва да го притисне още повече и този десен прав попада в целта. Сега ляво круше, ляв прав, десен прав в актива на Великов. Отново засрещаш ляв прав. Има вече поражение по лицето на Величков. Фронткик опитва Великов. И много тежки сега са и тези негови попадения. Съдята трябва да се намесва, Христо Маринов, за да разтърве двамата. И отново Великов тръгва напред и с фронткикове, и с леви прави. Ето тук ляво круше в трупа, извинете. Оплетоха си малко сякаш краката и двамата в случая, но крайна рунда, който сякаш отива пак в актива на Великов. Ще трябва да се отпусне още повече Величков, защото като че ли вече все по-отчетливо става ясно, че трябва да наваксва. Трети рунд предстои. Ще видим естествено репортаж от втората част. Ето тук размяна на кикове, която даде начало на екшена, а иначе повечето попадения бяха в актива, сякаш на Великов. Това е една от атаките му. Особено към края на рунда вече. Ето това е една от тях. Иначе тук хубаво круше на Величко в трупа на противника. Но ето тук пък е тежката атака на Великов и той успя с няколко попадения. Може би да си заслужи доверието на съдиите. Твърде рано да се каже. Великов тръгва още от самото начало на трети рунд напред. Тук се подхлъзна Величков. Изправя се. Продължават двамата. Отново Великов много по-активен. Малко и по-разнообразен сякаш също. Дали скоро ще видим трета победа за Николай Великов. 2 победи и 1 загуба до сега за него. Естествено Величков има повече от 2 минути, за да попречи на това. Но отново е жертва на атаки с комбинации ляв-прав. Фронт кик на Великов. Сега блокира този кик на съперника. Величков добра комбинация направи. Отново трябва да внимава за коляно. Определено с колена опитва да разнообразява стила си много добре тази вечер Великов. Сега може би е маркиран нокдаун. И по-скоро трябва да видим и намеса на лекарския екип, защото тече кръв от лицето на Кристиан Великов.
Това е възможност извън позволеното двамата да починат. Дали ще може да продължи обаче Кристиян Величков? Като че ли Кътмена не е много, лекарският екип не е много обнадежден в случая. И да, край на битката. Край на битката, победа за Николай Великов, защото неговият противник няма как да продължи заради това сериозно кръвотечение. Аркадата се оказа прекалено сериозна за Кристиян Величков. И сега не ни остава нищо друго, освен да чуем и официалното потвърждение на това, което се случи, въпреки че всичко е ясно. И така, много уважаеми зрители, поради прекратяване на срещата от рефера, победител е състезателя в синия ъгъл. Град Варна, Николай Великов! Поздравления за Николай Великов. Той ще получи естествено награда. Доминиращо представяне. Председател на спортен клуб Патриот, град Дупница, Кирил Чакъров. Заповядайте, господин Чакъров. Един от хората с основна вина в кавички за организиране на битките на ProFight, Кирил Чакъров, сега ще връчи именно трофея на победителя Николай Великов. Напълно заслужено трета професионална победа за Николай. И със сигурност ще го гледаме още на българската професионална сцена. Много бойни гала вечер го очакват, сигурен съм. Ние вече приключихме третата от